Здравейте, аз съм Ичко 23 и днес ще направим една томбола в сървъра на Protecraft. Значи как да се запишете за томболата. Значи трябва поне да имам около 40 абоната, казвайте на свои хора, така и така. И отдолу при коментарите пишете запис, чертичка името ви в Майнкрафта. И така при 40 абоната ще изтегля някой победител, който ще получи. Малко са нещата, защото не съм много развит, няма нищо. Protection, цяла, такова, чакай, че обърках, тук. Цял септембър дъма броня. Да, един септембър лък, който е Flame огнен инспект 1 и Power 2. Един Iron меч обикновен и един дъма меч от септембър. Да, и стак стрели. Така ще получи едно от август. Една каска, една златна ябълка и една легендарка. Така мисля това да е. Хора, това ще е томболата, дори нещо мога да добавя тази томбола. Като например, айде да кажем... какво е? Аре, перлите. И малко пържоли. И една голденка. Това е общо това, кажете го да е томболата. Ето ги наградите. Дори може да получите някой от моите. Те не са много силни, няма нищо. Да, и така ще има IP в описанието. Да. И това беше всичко от мен, Ицко 23. Довиждане.